Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Ивайло Чубанов се интересува от това, защо механиците на всички отбори във Формула 1 са само на видима възраст между 25 и 30 години. Общо взето, най-краткият отговор на въпроса е, защото това са най-силните години на един човек, особено на един мъж. Има вече и доста механици дами, макар и не много, разбира се, но има. В боксовете смята се, че това е възрастта, в която физически човек наистина е най-силен в разцвета на силите си, а освен това вече има някакъв опит. Значи, за да бъде един механик част от екип във Формула 1, той трябва все пак да има натрупан опит в малките серии. Както при пилотите, по-голямата част от механиците започват в малките серии, там добиват опит, добиват умения, добиват начин на комуникация с останалите и просто към 25-30 години, да речем, когато са започнали на 18-19 години, те имат наистина достатъчно солиден опит. Физически са много по-здрави, отколкото по-възрастни или по-млади хора в някаква степен, и могат да издържат огромните натоварвания, които Формула 1 в момента предлага, подлага всички членове на екипите, на целия падок, защото тези безкрайни пътувания, мисля, че това са хиляди километри в въздуха, часове по летищата, неспане, часови зони, претоварване психическо, физическо, защото един счупен автомобил, работа цяла нощ или както беше в Бразилия, примерно, не пристигна оборудването от Мексико на време, за да бъде построен дори боксът. Те трябваше да облепват стените, всичко това в последните часове. Кабелите, знаете каква е отговорността на работата на тези хора. Един малък пропуск и пропада цялото участие на екипа в даден състезателен уикенд. Много е тежко, наистина. И за това хора точно на тази възраст са най-здрави, най-в добра кондиция. Много интересно беше, примерно, в началото на шампионата тази година, че заради възрастта си между 25 и 30 години, голяма част от механиците във формулата, според английския график за вакциниране, трябваше да се вакцинират чак юни месец, да речем, защото в Англия направиха специален график, повечето отбори са английски, базирани в Великобритания, и първо най-възрастните хора, след това тези, които са малко по-млади, и така до средата на лятото, когато хора на тази възраст трябваше да получат вакцини. В същото време бахрейнците им предложиха да се вакцинират още по време на предсезонната подготовка. Всички се вакцинираха, или много голяма част от отборите, от тези момчета се вакцинираха, и сега общо взето всичко е доста спокойно в падока. Падока някакси се връща към нормалния си живот, поне от това, което се вижда до момента. Да видим как ще е следващата година, може би още по-добре, но броя на състезанията се увеличава, и всички шефове на отбори примерно вече говорят за ротация на хората, които работят в отборите, защото 25 уикенда през годината от общо 52, като има и предсезонна подготовка и тестове след края на сезона, просто е изключително натоварване. Никой не може да бъде чак толкова дълго време далеч от дома си, ако иска изобщо да има някакво семейство или нещо подобно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.